и изкажем несъгласието си с прокуратурата и несъгласието си с цялата антибългарска политика, която се води в момента в страната ни. На всеки е ясно, че процесът срещу сержант Михаил Цонков е политически. И в този случай и съдът ще стане политически. Това е абсурдно да стане в правова държава, за каквато се мисли България. Това значи, че България се държи към Турция не като суверенна държава, а като нейна колония. И позволяваме тя да се бърка открито във вътрешните ни работи. Това е вече втори нейн опит в последните няколко месеца. Предишният опит бе даване под съд декларацията за арменския геноцид на политическите сили във Варна от иницииране на ДПС областния управител. Така той изпълни политическа поръчка на Турция. Сега прокуратурата също изпълнява политическа поръчка на Турция с повдигане на обвинителния акт срещу сержант Цонков. Едва ли има друга държава, която вместо да награди националния си герой да се опитва, целувайки задниците на чужденците, да го съди и унижава. Ако осъдят сержант Цонков за това, че е защитил неприкосновената българска държавна граница, по-добре да закрият и служба гранична полиция. Защото при следващото подобно нарушение нито един български граничар няма да си мръдне пръста от страх да не бъде осъден за това, че изпълнява професионалните си задължения. Не можем да останем безразлични към друг случай, в който служител на реда, редови български полицай, беше наказан за това, че съвестно е изпълнил служебните си задължения и дълга си на българин. Полицай Митко Чавдаров от село Бояджик, Ямболска област, защити от посегателство и гавра родният рибаженик. Един свят за всички национален символ от развилнялата се шайка лумпени от небългарски произход. И отново, вместо да бъде награден за добре свършената си работа, той бива наказан. От кога в България гаврата с трикольора не е престъпление? С този акт районната прокуратура в Сливен на практика узакони гаврата с български символи. Очудваме се къде са първите държавни мъже, които при всеки удобен случай си правят ефтина реклама, а когато се касае за проблем се крият. Къде е президентът Гоце Парванов и премиера Сергей Станишев? И защо не вземат никаква позиция по този толкова важен въпрос? Защото на тях им пука за българския народ само преди избори или партийни конгреси. Българските политици абдикираха от управлението на държавата и защитата на националните ни интереси. Законите се създават, за да унизяват и смажат обикновения, честен човек. Да прекършим най-сетне уродливите пипала на политическата мафия в България, която подлага всички свои достойни граждани на неистови унижения и тормоз. Малкото останали свестни и доблестни българи биваме мачкани от системата всекидневно. Нас ни арестуват, бият, пребиват и повдигат обвинения срещу нас. Прогнилата и корумпирана система се опитва да почерни и съсипе живота на едно младо момче, което с риск за живота си защити границите на майка България. И ако същата тази скапана система няма да му даде заслужената награда и отличие, ние, българската патриотична младеж, без никакви колебания му връчваме орден за храброст. Михаил Цонков, герой на България. В заключение мога да заявя следното. Настояваме незабавно да бъдат снети всякакви обвинения към сержант Цонков, който е изпълнил служебния си дълг. Настояваме държавата да му се извини публично и да му се плати обезщетение за нанесени материални и морални щети. Поклон пред мъжеството на Михаил Цонков, един достоен мъж, професионалист, родолюбец и истински българин. България на всичко и всичко за България!